Здравейте! Показвам ви сушилня на AEG серия 8000 с термопомпа, като капацитета и на сушене е 8 кг. Една от последните серии и последните модели, които са произведени от AEG. На цена от 1099 лева. Стандартна гаранция от 1 година с опция за удължена гаранция. Размерите са стандартни: широчина 60 см, дълбочина 60 см, височина 85. Сега ще ви включа да чуете за какво става въпрос. Тук си избирате програмите. Избирате си сухотата, дали да е екстра сухо или до гардероб сухо. Пускате. Ето тук и са транспортните дефекти. Не се чува. За въпроси и запитване може да потърсите на посочения телефон.